Здравейте хора, днес ще играем оцеляване двойно. Здравейте хора, днес ще играем Minecraft с Robotics АТП 1, 2, 3 и ще тръгнем да оцеляваме. Много хора искаха да почнем оцеляване. Кой? Абе много хора ти викам кой? Кой багой? Съберете го. Аз събирам бамбук. Иска да оптимим някой. Оптимим някой. Не. Да съберете клей. Да, събере. Който има Minecraft може да дойде с нас игра. Да пробвам да се почнем с тебе. Май не става така. Не става да включи командите. Ето че ги. Чакай, хайде да включа Open това. Ох те. Дай се хили. Шип. Ох, аз мисля с купувам рак в гост. Какво че е? Не знам. Да ми се пече. Гледало си. Поне и храна дават. Бивай кокошите за храна, че много бързо ми свърши на мен учите. Ти събрали някаква храна? Да. Не храна, такова. Дърво. Да. Че точно трябва да се спаме, ама. Не е голяма работа. Че не са би почти. Абе, не ма би. Що? Не би, бе. Що е? Тия кокошки много ги мразя, едва ги оцелва. Да, съм сел. Оф, това е мерак с ти сел. Че дигнах едно сел да откривам диаманти според мен. Диаманти. Знаеш колко рядко се открие диаманти? Ако открием диамант, ще бъде един или два. Имаме диамант. И сега къде тръгна без мен? Аз не тръгнах. Аре, бе, виждам те как тичаш напред само. Към мен. Идиот. Ей, ма, бе! Къде? Смото назад те. Къде? Абе, зад те. Абе, чуховете ни са ми заредили. Ти си сигурно два ченка. На мен чуховете ни са ми заредили и не те виждам. Ама минавам през чуховете. Ти си на два ченка сигурно. Си май. Дясно. Майко. На мен това ще ми бъде епична поредица. Аз не ще го кръстя. Поредица. Аз ти ще укръстя. Или двамата запалянка. И да, бе, аз не пуснах как запаля. Вече няма. Аз не мога да си изтегля други игра, освен си Minecraft. Просто... Мога да си изтегля, ама ще ми натовари лаптопа много. Имам и бантика, и просто нещо. Или иначе мога да си изтегля The Walking Dead, ама... А кой ти гледа тъпта The Walking Dead, бе? Знам, никой няма да гледа. Точно, The Walking Dead. Знаеш колко хора я играят? Играят. Роси я играй, Ноутек се играй. Оня ден гледа как да се каже баника ме играй. За теб всички играят, а е за село. Няма открим се, само ще губим време. Всяко време една къща. Ема аз съм я направил. Имам много страшни ръце. Аз искам да се успя, ако не успеем. Имаме и басейн. Къде е? Аз откриваме и тук. Аз загубих. Ей, тук долу искаш ли? Както искаш. Дупката. По-6 откривам къща. Добре, колко блона имаш? 6. Аз имам 8. За 2 легла. Хубавото е, че овцете вече дават месо. Ама тук няма много дървета. Ей, там има е далечко. Ей, тук има само едно свободно дърво. Да го обера. Аз го изравня тук малко.
И кажете дали искате да снимам утре на Eggwars. Ако не иска изобщо скача клипа. Ама утре снимам пак на нещо, де я знам какво. Аз сега не точно так, колко пъти да знам. И кажете в коментарите, ако искате да играем на нещо. На мен ми пишете, ако искате да На мен не играем. ми пишете, чухте ли? Само на него пишете, бе. Абе, не бе, и да такова в нашия сървър няма да ни открили. И верно е. Ни да търсим села. Някой ще умре. Ще се спомня за него. Да, а те как ще открием, например? Не, аз ще умра, аз знам къде е пътя. До утре си запомниш, ще ли? До утре това. Добре работа. То тогава. Кажа аз каква работа. Почвам сървъра с Сървър. server.pro. Може да направя трета ставка, да се направи сервер. Да, безплатно е. Има и за премиум, има и за Pocket Edition, ама Pocket Edition. да, ето за... Няма смисъл като имаш лаптоп и да правиш сървър за Pocket Edition. Значи, що може и телефон да е умен. Айде тук да го свържем, искаш ли? Окей, от тук ще прекопам някаква дупка към там. Ама чай, ние нямаме нужда. Добре, сега, загради тук нещата, защото ще дойдат зомби. Всичките пържоли. Пържоли, добре. Колко слушай. Аз имам 7, ти колко имаш? Нищо. Аз съм 32. Пържоли ли бе? Не. Имам 32 дърво, сложих 4 пържоли, май 3 или имам още 5 пилита. За дърво ли? Ай, мради са. Ох, не мога да рисувам на малко. Аз колко напред, сега ще е. И очаквания момент е. То беше толкова. Аз викам от тук да прекопаем дупка на там да свършим и Да, така. бе. Тя, те дървета са още първо. Ама тя е малко сега, как се осветим? Ще бъде много тъмно. Те да знам. Някой трябва да отиде да върнеш нещо. Щастие. О, ми заблях краката. От седяне ли? Да ти кажа как съм седнал. Като седяне. Не знаеш от зомтата дете и такова. О, супер! Откъде колко? Тъй щя да ходя за дърво да правя чарко. Те си локал дай бе. Бързо да взема дървото от печката, бе. Колко дълго дърво е? Това няма да си изхъбил такова. Ага. Може сега едно дърво там. За какво? Не се чета с пържоли. Ние как си захранваме? Той си схранваме. Да, ще гледам. Той има някаква официал. Не знам. Ох, угасно осветлението. Няма ми ток. Аз вкъщи без ток направо съм пещерняк. И аз се много не казвам. Ние с климатици, с всичко, с духалки. Духалки? Духалки? С парната, с всичко. И Парната. остава да изпре тока и нищо не мога да правим. Ако си в село, може да отидеш навънка малко да такова, ама тук къде ще изляза навън. Някой цилник да ме украде. Не се лоши колко. Аз съм много хубав за ти. Майко, самата кръста. Да, бе. Ти кажи ста свет камера. Не. Люси, върха. Аз правя пътва, но няма да изгуби. Айде да лагаме. Дали там? Да. Е. Плейси там. Да, там. Не бе, лъжата. Няма бог. Ето. Как нямаше и сега покажи. Дай ме на воля. Абе, имаш. Има 2 само. Ди ги скръчи не с 8. 8, ето имам 2 воля. Аз ти като ти дадох. Аз ги открих от земята. Ай, лагай.